Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Къщата, която ще закупим днес е ето тази и се казва Къща след наводнение. Оле-ле, мале! Това да не е изчезналото кралство на Посейдон, бе! Ужас! Купих къща, която е на сушата, но реално е била подводна къща. Лад дори ми дава да местя тези неща. Аз направо ще ги продам, защото не ми трябват. Това тук може ли да се изчисти? Еха! Как мога да го премахна? Добре. Върху дървото мога, но това в тревата не ще да изчезне. Чакай, изчезна с него. Окей, било е едно общо. Еха! Колко изгнила къща само. Обаче аз ще я оправя. Вижте докъде е стигала водата. Ето до тук. Хората са могли във всяка стая да си вземат вана. Еха, имат огромен късмет, че бушоните са тук. Ами добре, да се захващаме за работа. Оф, леле мале, най-накрая оправихме коридора, вече е като нов. Мога да закупя един шкаф за обувки, само че в какъв цвят да бъде. Ето този на мен ми харесва много по принцип. Я да пробваме. О, супер, ще се събере. Само че много е тъмен и се слива с стената. Оф, поради тази причина ще го закупя в бяло. Ето, така. Коридора както изглежда голям, така обаче е и малък. Защото ето тук сега, например, има място да сложа нещо, обаче ако сложа, то ще стане като някакъв лабиринт. Няма значение, за него ще се погрижа малко по-късно, а сега се вземам с първата стая, която изглежда, че е била спалня, но в момента е сметище и всичко тук трябва да бъде почистено. Оле-ле, мога ли да си намеря някоя мидичка или рапанче? Оф, стига се бавките, давайте да се заемам с работа, защото има адски много зачистене. Вуаля! Ето че изчистихме стените, боядисахме ги, след което оправих и пода, прозорци и всичко лъсна. Тъй като разгледах къщата и видях, че тук има хол, обаче някакъв мега малък. Също така тук има отново хол, който е малко по-голям. Затова реших хола да го направя ето тук. Пък това тук ще бъде спалня за родители. Това ще бъде малка стаичка за едно детенце. И естествено тук ще бъде кухнята. Нека се захващаме за работа и да изберем един голям, ама много голям диван. Аз си мислех за ето този. Само че да видим какви други цветове има. Този ще си пасне идеално с пода. Така че направо го купувам. Ето, така, еха, давайте да скачаме. Оле, разбих си главата от тавана, ужас. Сега, знаете, няма как да не сложим масичка. Защото винаги когато гледаме филм, трябва да ядем нещо. Ето тази. Всъщност другата няма този цвят и затова ще се наложи да закупя тази. Някакъв отстрани гледам, че ми реве, защото няма телевизор. Спокойно, приятел, специално за тебе веднага ще закупя един.
Само че този ще бъде със стойка, няма да бъде на стената. Тук сега ще закупя една секция. Охо, аз си мисля за ето това. Само че се чудя дали няма да бъде много дълго. Нека пробваме де. Ще го закупя в сиво. Ами окей. Пасва си. И то много добре, чай само да видя дали има значение страната. Да, има значение, трябва да бъде ето така. Това нещо обаче, я да видиме. А, добре, няма да стърчи оттам. Чакайте да го закавам по-близо до стената. Ето така. И супер! Пасва си идеално, там въгълчето може да се сложи нещо. За първи път закупувам тази секция. И стана невероятно. Така, тъй като преди махнах парното, сега ще закупя една инсталация за парно. Ето тук. Така, искам да сложа от дългия. Я да видиме дали с тази стойка, защото аз не виждам да има други стойки. Дали върху тази ще мога да закупя този дългият. Опа, чакайте, на О да натисна. Ето така. Еха, може. Окей, закупуваме този. Нека ни топли през зимата. Оооо. До сега не съм го купувал и наистина е доста масивен. Това, което мога да закупя тук, са ето тези дъски, които мога да сложа на стената. Само че това е сиво. Поради тази причина има сиво. Има и розово, което ще си пасва на стената по принцип. Чакайте да помисля. Ще го направя да си пасва с секцията, тъй като не е нужно всичко да пасва с стената. Закупих това. Сега ми трябва и другата част. Само че аз забравих коя закупих. Мисля, че другата. Така че е тази. Окей, супер. Ще го направя ето така. Естествено ще трябва да наредя някои неща. Ами, това е основата на стаята. А сега, време за изненадки. В хола стана направо приказно. Нека ви покажа. Така, нещата, които добавих на секцията са следните. Ето това сладко мече в този ъгъл. Там си спинка. След което наредих една книга, една свещ и папка върху тази дъска. За жалост върху тази не ми даваше да слагам. Явно трябва да я обърна. Добавих едно цвете. За първи път използвам колони до телевизора. В ъгъла добавих това красиво цвете с розова саксия и мисля, че си пасва много яко с стената. Добавих и тази секция отгоре, за да придам вид повече на хол, а не на някаква стая, където се влиза само за телевизия. Добавих и завеси. За жалост от тази страна нямам идея защо не ми даде да сложа завеса, а трябваше да сложа штори. Добавих тези двете лампи, една картина на стената и две пухкави барбарончета. Та, ето я и цялата стая да я видите от определен ъгъл. Мисля, че стана брутално. Нека изключим тези лампи и да пусна тези отгоре, за да видите и тях. Ето така. Три от тази страна, три от тази и свети прекрасно. Ох, чакайте да гаса, после няма да плащам сметките аз. А сега се прехвърляме и към спалнята. И вуаля, стаята най-накрая е завършена и сега мога да се заема с оборудването. Нека вземем най-голямото двойно легло, което се продава. Това тук изглежда много готино. Ето така. Уоу. Каква кралска комбинация само направих. Мале. Колко е голямо само.
Мога да го оправя дори. Еха, така. За първи път в спалнята си ще има място за гардероби, за телевизори и за всякакви такива глупости. Като казах дума за телевизор, някой веднага започна да се оплаква, че няма, затова дайте да му сложим. Нищо, че все още не са се нанесли, те вече реват за телевизор. Така, тук сега имам възможност да закупя най-големият гардероб. Ето така, пасва си много готино със стената. Еха, много ме радва. Не съм свикнал да оборудвам толкова големи спални и в момента се чудя какво да добавя. Поради тази причина тук ще се наложи да сложа някаква секция сега, защото вижте каква празнина има само. Може би ще взема ето това, само че в бяло. Така, нека го поставя. Оле-ле мале, той изглежда миниатюрно спрямо останалите неща. Поставям го ето така, за да може във ъгъла да добавя едно нещо, което ще видите малко по-късно. И другото нещо, за което си мислех, е една секция за книги. Охо, тази седи на земята, само че тази не ми харесва. Ех, сега да се окаже, че няма този цвят, който искам. Абе, мисля, че намерих. Ето така, не мога да го долепя точно, но до него е. Знаете ли какво си мисля? Това легло ще го мръдна малко по-към вратата. Ето така. След което това ще го преместя от тук. Телевизорът също. Ето така. Това ще замине във ъгъла, защото просто не ми пасва да стърчи по средата на стаята. След което добавям отново това тук. И телевизорът го лепкам. Ето така. И това, което ще добавя от другата страна, е отново същият рафт за книги. Само че нека го намеря. Ето този. Защото просто няма какво да сложа на тази стена. Някак си е малко тъпа. Твърде дълга е. И да, мисля, че така стана най-добре. А сега е време за малко детайли. Еми, добре дошли в рая. Първото нещо, което направих, е да добавя лампа, защото се стъмни навън. След което добавих завеси и на двата прозореца, добре, че този път ми даде. Добавих тези лампи, които приличат на пури, ето така отстрани на леглото и седят много добре. Добавих това цвете и този доста странен килим, който е пред гардероба, така че когато се преобличате да ви е топло на краката. Много ме кефят цветовете, нищо, че са нестандартни. Седят изключително. След което тук добавих две награди, добавих DVD плеер, някакви кутийки, книги, още кутийки, след което папки с документи и така. Като цяло от лявата страна не видях да има много недоволни, така че това е добре. Плюс че и на мен стаята ми харесва. Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Къщата ще я правя на два пъти, тъй като е твърде голяма и ще ми отнеме адски много време. Та, надявам се да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!